Здравейте, YouTube, аз съм ClipDog.bg и днес стъпваме, като виждате, не знам точно кой, 8-ми мисля, че е, 8-ми епизод на 8-ми епизод на Diamond Craft. Ще пак да го объркам. Мога да запомня това име. И в миналия епизод, извинете ако съм отбъркал епизодите, в миналия път, не знам кой епизод, направихме градинката и днес мисля да я довършим. Направихме си безкрайен извор на вода. Също трябва ми си мина. На мен ми харесва. Добре. Сега. Дърво после ще го взема. Зад кадър миналия път взех кости от скелет и направих всичкото това. Явно се е махнало, не знам защо. Тази кирка е на свършване. Както виждате, не снимам с камера. Не ми се снима с камера. Не знам защо. Сега. Тук има доста. Ще ми трябва доста семена. И по някое време може да спрем за малко клипа. Спрем да играя. Може да спрем да играя, за да гледам колко минути е станал клипа. Като сега. Добре. И какво направим този епизод? Не знам, може би ще отидем в мината и ще покупаем за нещо. Отивам. Само ще ми трябва ето така. Да, ще ми трябва щина кирка. Храна. Взем всичката. Торчови. Трябва да си направя право. Милион торчи. Добре. Тяме в мина. Опа. Както винаги храната не достига. Сега ще отидем на много по-ниско ниво. Ще продължим насам. Да, ще чупим с кирката. Естествено. Този глас ми е много женски. Аре, нещо искам да намеря. Малко с дъма кирка. Ще стане работа. О! Оле! О, да, става работа. Едно ли? Само едно ли? Аре, стига. О! Не е само едно. О, не е само едно. О, не е само едно. И пак не е само едно. Охо. Ууу. Що толкова много? Гати. Вижте какъв късмет изкарвам. С дъма кирката се разхождам тук. Не знам какво правя. Просто копая дет ми дойде. Няма копая с тази кирка, с тази ще копая.
Уоу! Такъв късмет съм, нямам от доста време. Само дет намерих един път диаманти, това ми беше късмета. Добре. Сега, намеря пак диаманти. Охо! Хора, ти знаете ли какво означава? Creepydog BG се завръща в Майнкрафт. Добре, 5 минути. За съжаление, Creepydog BG не може, защото Шиба няма бандикам. Може да снимат само 10 минути и не може да се наслади на своята игра. Защото неговия бандикам е много скъп. Мале! Мале, как щях да се убия. Кой само е тънче? Колко много айрон събрахме! Спокой само и тънче! Спокой само, ако сега чакай, че стана гав тук. Аре, бе! Учи, бе, тапак! Абе, тос! Добре. Нека да погледнем тук какъв запас от лава имаме. Добре, бива. Става. Само че на нас не трябва лава. А ни трябва... хора. Някой искам да ме държи. Чакай малко, чакай сега. Много бързо се случват тези неща. Чакай лека по лека, ако може. Лека по лека, защото насмогнах много. Не! Така. Сега, нека да изясним едно нещо. Имам лапис. То доста лапис. Имам и ето такова, как се каже. Бале малко, как се каже. Вече сме в Bedrock. Хора, такъв късмет не знам, но аз съм изваждал. Чак такъв голям късмет. Diamond, школине. Ако се чува нещо отвънка, това е само там се изпарят нещо. Мале! Успокойте се сега. Успокой са, моите момченци. Няма откажа. Защо не? Добре, имаме още малко минутки. Хора, просто този епизод е най-хубавия, дето съм записал. Намерих Diamond, колене намерих, направо бати якото. Голям късмет просто извадих. 5 диаманта 7 вече имам. Сега. Добре, слагам един торч тук. Изваждаме късметлийската кирка, разбира се. Търсим диаманти. Но намираме айрон. И това става, защото ние сме бед. Емералд! Емералд! Не, той не е истина, сигурно е сън. Сигурно е сън, хора. Сумати неща намерихме! What the fuck? Добре, хора. Благодаря, че гледахте. Аз бях Creepydog BG. И ще се видим следващия път. Чао!